Костаха. Аз съм Никола. И това е новият влог 101. Днес ще разговаряме за петте вида кокита. Които съществуват на пазара. Първи вид с масло. Всеки знае кокито с масло. А това е топ 10 класации. Нека така. Всеки знае кокито с масло. Това е доста популярно зърнто сред по-малките населени места през последните може би 15-20 години. Винаги в когато отидеш на село, ти си спомнеш, че си ял кроки с дермикола. Номер 2. С бекон. Пап, интересното в кусанцата е, че интересното в производството на кроки бекона се появява малко по-късно след маслото, а именно през 2002 година. Тъй като след като кроки с масло се появява през 1999 година, кроки с бекон се появява през 2002. Това са цели 3 години, в които разработчиците на кроки са си казали, това ще бъде велико и се го направи. Номер 3 с паприка. Може би едно от най-малко нашумялите вкусове, а именно с паприка. Как е с паприка излиза през далечната 2006 година, като една мода, може би около 2-3 месеца, след което просто хората по-малко почва да го купуват. Продажбата му достига до 206 700 души. Въпреки че се доставя по всички градове и села, по всички възможни градове и села в страната. Номер 4 с шоколад. Може би едно от най-нашумелите в последните месеци кроки, а именно с шоколад. Това кроки, което беше пуснато на пазара през 2010 година, набра толкова бързо популярност, колкото фриджи спинарите. Вече всеки знаеше за кроки с шоколад. И въпреки, че нямаше никаква логика в името му, той имаше вкус